Дами и господа, този поздрав е специално за вички тарикати, биячи и мутри в тикток. Валентин от Белияновец. Хайде, Валентине, наказвай, брат! Пепи Светанов продакцион. Не се бави с Валентин и Пепи тариката, да не бъдеш обесен. Не се прави пред Валентин и Пепи на интересен, да не падат зъби като листа на есен. Бъдете се от Валентин и Пепи, лезе ли във фаза? Мачка всичко живо, нали ви каза? Филмари, злобари, дразнете Пепи, Валентин още и ще има шамари. Опелета долни от Пепи и Валентин на страна, да не ви накаже рязко в нощта. Всеки знае и говори за Валентин с респект. Добър е, но и лош, такъв си е до днес. Не се закачайте с Пепи, да не стане беля, да не се наложи бърза помощ да викате. Говори малко, но показва много дела. Ако искаш да се пробваш срещу Пепи и Валентин, ела. Мафиоти, тарикати, патрони, джамбази, всяка мишка в краката на Пепи и Валентин лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети, от Валентин още два юмрука. Не сте